ситуация на оцеляване или при спешен случай, знаейки как да окажете първа помощ, може да бъде решаващо. Ако сте уверени в уменията и техниките, то със сигурност ще бъдете разликата между живота и смъртта. Когато някой е пострадал, трябва да прецените ситуацията бързо. Ако кракът му е счупен, му кажете да остане спокойно и да не мърда. Следващото нещо, което трябва да направите, е шина. Затова потърсете наоколо и съберете борови кори и листа. Сега прокарайте връв под кръка, след това покрийте с листа за подложка и омекотяване и фиксирайте шината. Накрая добавете парчетата кора от двете страни и ги завържете. Но ако някой е в безсъзнание и не диша, трябва да му приложите кардиопулмонална ресусцитация. Сложете една ръка върху центъра на гръдния кош, сложете дланта на другата ръка отгоре, изключете пръсти, но не ги допирайте до гръдния кош. Наклонете се напред и с изпънати ръце притискайте и отпускайте 30 пъти. Наклонете му главата, вдигнете брадичката, запушете носа и вдишайте 2 пъти. Продължете цикъл от 30 притискания и 2 вдишвания, докато не се възстанови. След това го положете във възстановителна позиция, като му сгънете ръката под прав ъгъл, сложите другата с длан към бузата, сгънете далечния крак в коляното и го издърпайте към вас. Ако се наложи да го преместите, хванете далечната му ръка и я преметнете през вас, така че да покрие гърба ви с тяло и използвайте силата на краката си, за да го вдигнете. Ако се натъкнете на дребна рана, я почистете и ако нямате лепенка, можете да залепите парче гафър върху нея. Но ако раната е сериозна, с тежко външно кървене, вземете парче плат и го притиснете директно върху нея. Кървенето ще спре до няколко минути. Пазете се!